магия се разказва, злото ще се показва, тъмината за смешния разрязва. Извадка от понятие, в това ли е шуртятие, полуни запълва небесата, от книгата на мрака се завръщат съществата. Последни желания, следва страдания, тайната за изтезание, изпълнявам наказания, разчеднявам екзорцисти, под влияние на синтетични писти, тотално изтребление, моето развлечение. Анархизъм, разрушение, следващо ниво, следващото поколение, на всичкото зло, аз приготвям покушение, мрачна конспирация, злата сила те убива като радиация, превръща се в част от една умряла нация. Ужасен си от лицето ми, цялото в телези, искаш да ме спреш, а библията зелези, разрез, пато даркнес, на лоза вещици, музо заклинание и ритуални свещици, 12.00 през ръка на теб витае. Обладава, става демонично, лично на земята, а да пренаси в рак, разказвам от хиляди една нощ. Приказки в българския раб сме обявени за призраци, тъмнината, обединени сили, подземни сиво, черни нюанси, луна, всеките танцува своя танц, хелбе, куплете, пръскам, дарк не стразва, скръсвам.